Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Свиленски! Правя ви реплика под формата, на която ще кажа, че ще подкрепим вашето предложение. В него има смисъл, макар тези средства да не са достатъчни. Ние също сме направили нашите предложения към Министерството на транспорта, които са по-надолу в член 49 под формата на трансфери и субсидии за увеличаване на бюджета на НКЖ, капиталовите трансфери и за увеличаване на субсидията на превозите в пътническия транспорт, специално за нерентабилните линии, за линиите, които са на отдалечени, слабо населени места. Надявам се и това да получи подкрепа, защото е изцяло насочено към решаването на проблемите в този сектор. Само че, господин Свиленски, не сте прав за едно нещо. Ние повтаряхме 3 години, че железопътният транспорт трябва да бъде приоритет. Управляващите не казваха, че е приоритет и тези средства ги нямаше 3 години, когато ние правихме предложение за промени в закона за държавния бюджет и там ясно да се каже, че средствата, които са необходими, трябва да отидат, защото изтървахме 2 програмни периода, в които не успяхме да набавим така необходимите средства, за да може ние да имаме едно нормално развитие. Сега си говорим за същите проблеми, които миналата, по-миналата и така последните 5 години. Те са едни и същи. Ние налагахме тази тема да бъде приоритет, защото железопътният транспорт, въобще сектор транспорт е приоритет. И като част от плана за развитие и за зелената сделка на цяла Европа и на целия свят, само в България догонваме отново. Благодаря. Благодаря, господин Летифов. Втора реплика?